Ами бяхте близо до равенството, но в крайна сметка, къде и с липсата на късмет, къде и с този гол не се получиха нещата. Защо Левски игра по този начин? Първо искам да изкажа моите съболезнования за близките на жертвите от тази катастрофа. Всички скърбим заедно с тях и ги подкрепим в този тежък момент. А за матча, колкото за матча, тежко е така да загубиш. Борихме с цял матч. Определено първото по време до към 300 минута ни се получаваше въобще играта. После умяхме да изравниме така нивото и да се противопоставим на Лудогорец. Мисля, че добре се получи второто по време, но за жалост получихме според мен напълно късмет за Кешеро този гол от корнер. Но искам да поздравя нашия капитан Божидар Митра, защото той извади доста чисти положения, спаси и Дуспа. Така че въобще не мога да се бъде обвинян за този гол. От тук нататък. Сега отново предстои важен матч с ЦСКА. Ай, Берое се отдалечава. Всеки матч е важен. Няма ЦСКА, няма Берое, няма който иде. Първо имаме време до този матч, тренираме, се подготвяме добре. И това е, което мога да кажа.